Дами и господа, този поздрав е направен специално за Маријан Маринов од Германија и неговото прекрасно семејство, за неговата съпруга Кадрие, за децата им Деис и Георги. Поздравете от неговата сестра Даниела и неговия зет Митко, с пожелание да са живи, здрави, много щастливи и винаги заедно! Маријан далече в чужбина живее, но сърцето му за семейството тупти милее. До него е Кадрие, жена с душа голяма, заедно преминават през живота двама. Деис и Георги, радостта в дома, усмивките им греят като слънце сутринта. Семейство сплотено с обич и чест, нека късмет ги води навред и днес. На здраве за Маријан и цялото семейство, нека има любов, щастие и спокойствие. Кадрие до него винаги ръка за ръка, а Деис и Георги гордостта на света. От Даниела и Митко този поздрав лети, с много обич и добри мечти. Да сте живи, здрави, благословени, винаги усмихнати и уважени. От Германија чак